Госпожо Василиева, какво налага провеждането на тази кръгла маса, посветена на мярката пастурализъм? Това налага новите рестрикции, които са свързани с тази годишния план за паша в Национален парк Рила, а и в останалите паркове, макар че при нас в Рила тези рестрикции са най-големи. И това е днешния повод да се събереме на една маса, тъй като не може 50% от животните да останат буквално на улицата. Какво защото е решение? Няма място за тях в парк. Ами, решението е да се придържаме наистина към екологичната оценка на стратегическия план, защото в нея много правилно е казано между 0 и 3, 0 и 4 животински единици. Ако парка приеме това, не го приравнява към бройка животно, това означава, че ще се запазят нивата от миналата година. Ако не се придържат към тази екологична оценка, която те самите са я правили, нали, представители на Министерството на околната среда, то тогава трябва да си приемем действащия план за управление, който вече втора десетгодишнина не е прият, не е променен. В тази посока какви законодателни и нормативни промени са необходими и в чии ръце са те? Законодателни и нормативни промени не са необходими, защото много правилно в Закона за ползване и стопанисване на земеделската земя, за ПЗЗ, е казано в допълнителните разпоредби в параграф 2.з какво е животинска единица. Ако парка спазва това правило, няма да се налага това двойно намаляване на площите. Защото парка взима 20,04, което се равнява на 25 декара на животинска единица, както е заложено в стратегическия план, но го приравнява към бройка животно. И автоматически това се удвоява. Защото и телето на 2 дни, и на 2 месеца, те го считат за глава добитък. Едно теле на 2 месеца, нали се сещате, че то пие само мляко? То не яде трева. То няма как да изпасе тези 25 декара. Те да ни говорим, че те са много и за една крава. 25 декара. Но... Известно е, че аргументите на еколозите са против това да се субсидира мярката пастурализъм. Ние днес не сме се събрали да говорим за субсидии. Така или иначе субсидиите от до година спират. 25-та година категорично го заявявам, че субсидиите в националните паркове спират. Това е решено още миналата година и всичко това, което е в тази посока да се говори за това да има пастурализъм и продължение, не е тема на днешният ни разговор. На днешния разговор ние се борим за ресурса. 15, ние сме били там преди пастурализма. 2009 година аз днеска нося разрешителните за паша. 2009 година сме платили за 300, аз лично съм платила за 311 животни 233 лева и 75 стотинки и 25 стотинки, извинете. Миналата година съм платила 5075 лева за 400 и няколко животни. Тази година за същите тези животни, ако изобщо има место, а то няма да има, през така разпределението на пасищата, ще трябва да платя 10 100 кусор лева. Нали, двойно. От 200 и няколко лева 2009 година скачаме на 10 000 лева. Почти за приблизнали с 100 и няколко бройки повече говеда. Защото миналата година, като от няколко години, всъщност не от миналата година, като приеха 12 декара на една глава животно и на телето дава 12 декара и на кравата дава 12 декара. Става 24 декара. От тази година дава 25 декара на една крава. И като сложим и още толкова на телето, стават 50 декара. 50 декара за уважаемите зрители, само да поясня, са 10 стадиона. Кога една крава с теле на 2 месеца би изпасла 10 стадиона? Тя и без теле не може да ги изпасе. И да се говори, че да, 2,5 или 3% са само пасищата в националните паркове и са много малко на фона на останалите територии и пасища в България, е факт. Но само над 1800 метра при тези климатични условия в България могат да пасат животните. А това са националните паркове. И затова там са концентрирани животните. Много преди субсидията.